Слава на Бога, слава на Тебе, Господи, няма никой като Теб, велик си, Татко наш. В името на Исус, Амен. Здравейте, аз съм Сара. Днес ще си поговорим за това какво Библията нарича спасение. Какво Библията нарича спасение? Ще започнем с Римляни, глава 10 и стих 13. Там се казва: защото всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Защото всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Нека да отговорим на два въпроса тук. Кое име? И тогава ще погледнем на тази думичка спасение и това какво Библията нарича спасение. Пълнотата на спасението, което Исус Христос дойде и страда, за да ни даде даром. Слава на Бог! Защо имаме нужда от спасение? Това е един въпрос, който прилича на въпросите, които ще разглеждаме днес, но е по-различен. На този въпрос може да се отговори с много обяснения и много подробно. И също така е нещо, което като християни, а и всеки един човек трябва да знае и да чуе, за да имаме този избор, защото Бог ни дава този избор да се спасим. И аз лично смятам, че е важно тогава да разберем от какво да се спасим. Прилича това на тези неща, които сега ще обсъждаме, но не е точно същото нещо. Накратко ще отговоря в това видео. Това е нещо, което си заслужава да се разгледа по-подробно. Библията ни казва, когато прочетем Библията, цялата Библия, Новия завет, Стария завет, виждаме какво се случи много преди ние да дойдем на тази земя. Човекът, който Бог създаде, Адам и Ева, паднаха чрез греха. Те съгрешиха. И това раздели човек и Бог. И Библията ни казва също така в Римляни глава 6 и стих 23, че заплатата на греха е смърт. Но не приключва там, казва, а Божият дар е вечен живот в Христос Исус нашия Господ. Заплатата на греха е смърт, а Божият дар е вечен живот в Христос Исус нашия Господ. Значи, вечен живот в Христос Исус нашия Господ. Значи, накратко казано, знаем, че Адам и Ева, първите хора, съгрешиха и Бог и човека това създаде като преграда между нас, раздели Бог и човек. И Бог в своя Син Исус Христос ни предлага примирение, да бъдем отново във връзка с Бога, в една жива връзка с Бога и да бъдем спасени. Той ни предлага спасение. Грехът е това, което разделя човека от Бога. Грехът е причината за това, че света е в това състояние, в което е днеска. В Римляни, глава 3 и стих 23 и 24 ни се казва също, понеже всички съгрешиха и не заслужават да се прославят от Бога. Нека да коментирам на това нещо тук, защото някои хора казват, аз съм добър човек. Има някои, които дори казват, аз не съм грешник, защото не съм извършил такова и такова нещо. Не, грехът е във всеки един човек. Чрез кръвта се предава грехът. Грехът е във всеки един човек, независимо от това дали самите ние смятаме, че нещата, които сме извършили, са много лоши или малко лоши. Римляни, глава 3 и стих 23 ни казва, понеже всички съгрешиха. Няма човек без грях. И като резултат от това не заслужават да се прославят от Бога. Обаче и това не завършва тук. Слава на Бог, че Бог казва в следващия стих 24, казва, а с Неговата благодат се оправдават даром, чрез изкуплението, което е в Христа Исуса. Това е накратко обяснено сега, защо имаме нужда от спасение. Заради греха, който ни разделя от Бога. Но дай живота си на Исус, приеми Исус за свой Господ и Спасител. С помощта на Святия Дух чети Библията, учи се и ще научиш не само много повече за това, но и много повече ще приемеш от Божията мъдрост, която ще те води и напътства в този живот. Това иска Бог. Бог те кани в една жива връзка с Него. Слава на Бога. Той иска да дойде в твоя живот и да промени живота ти завинаги. Това е накратко обяснено защо имаме нужда от спасение и сега ще се върнем обратно на
нашата тема, а нашата тема е спасението, или по-точно какво си има в предвид, когато Библията говори за спасение. Защото всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Защото всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. След като отговорихме на първия въпрос, сега искам да отговоря и на втория въпрос. Кое име? Кое име трябва да призовем? Слава на Бога! Ще погледнем в Библията и там ни се казва в Филипяни, глава 2, и ще ви прочета от края на 5 стих до стих 11. Исус Христос, който както беше в Божия образ, пак не счете, че трябва твърдо да държи равенство с Бога, но се отказа от всичко, като прие образ на слуга и стана подобен на човеците, и като прие човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Стих 9. Затова и Бог го превъзвиши и му подари име, което е над всяко друго име. Така че в името на Исуса да се преклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ, със слава на Бог Отца. Библията ни казва кое е най-мощното име в цялата Вселена, името на Исус Христос, нашия Господ. Ако Исус не е все още свой Господ, приеми го днес. Амен. Днес е денят на спасението, Библията казва. И в Деяния на апостолите, глава 4, стих 12 ни се казва: и чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дадено между човеците, чрез което трябва да се спасим. Говори отново тук за Исус Христос. Ако погледнеш стиховете, прочети преди стих 12 и ще видиш, че се говори за Исус Христос и се казва за Него тук. В Деяния на апостолите, глава 4, стих 12 се казва: и чрез никой друг, освен Исус Христос. Исус Христос и чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дадено между човеците, чрез което трябва да се спасим. Ако искаш да се спасиш, Бог те призовава да се спасиш и единственото име, в което има спасение, е името на Исус Христос, нашия Господ. Накратко, бих ти също така споделила, това е така, защото няма друг Спасител. Няма друг, който умря като жертва, за да поеме греховете ни върху себе си. Евреите в миналото принасяха жертви животински, но тези жертви бяха само за известно време, а пък и те не очистваха духа, а просто предлагаха изкупление, временно изкупление на греховете. Но жертвата на Исус Христос, нашия Господ и Спасител, и проливането на Неговата кръв беше направено за изкуплението, опрощението на нашите грехове, за да можем да получим вечен живот в Христа Исуса, нашия Господ. Значи и за да се спасим. Няма никакво съмнение, че става въпрос за прощение на греховете, изкупване от ада и подаряване на вечен живот от Бог за теб, безплатно спасение в името на Исуса Христа, нашия Господ. Бог ти предлага това. Но нека да погледнем на думичката спасение и за какво говори Библията, когато казва спасение и ще се спаси, и понякога избавление и изкупление. Римляни, глава 10 стих 13. Ще се върнем там, но има на други места в Библията, където се говори за спасение, се говори за изкупление понякога, изцеление. Се използва същата думичка, която е използвана тук за спасение. И се казва в Римляни, глава 10 стих 13, защото всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Слава на Бог! Накратко отговорихме за това, защо имаме нужда от спасение, кой е Спасителя, и нека сега да си поговорим за това какво казва Библията, когато казва спасени сте. Обаче искам да ви го прочета и директно. Тук, където казахме в кое име да се спасим, е, че единственото име дадено между човеците, в което можем да се спасим, е името на Исус Христос. Исус Христос също така каза: аз съм пътя, истината и живота и никой не може да дойде при Отца, освен чрез мен. Така че няма друг път, който да ни доведе
до Бога. Нали, някои хора, нали, размишление, медитация или религия. Религия, има много религии, които се опитват да обяснят Бог или призовават един или друг Бог. Интересно е да се спомене, че дори в Библията се споменават други религии, които служат други богове, така че не е нищо ново. Някои хора се объркват от това, че в света днес съществуват много религии. Много религии винаги са съществували, но има един истински и жив Бог. И ти можеш да се убедиш в това. Ти можеш да го познаеш и тогава ще знаеш истината, когато Бог отвори очите ти чрез Святия си Дух. В кое име да се спасим? Само в името на Исус Христос, нашия Господ. Исус Христос дойде, за да ни даде живот. Той каза: аз съм пътят, истината и живота. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. Амен. И аз ви поговорих по този въпрос вече, но все пак искам да ви прочита и стихът директно в Библията, където се казва в Римляни глава 10, стих... ще ви го прочита от 8 до 11 и там пише: но какво казва тя? Казва, че Словото е близо при тебе, в устата ти и в сърцето ти. То е Словото на вярата, което проповядваме. И сега в стих 9 обърнете внимание. А ако искате да знаете какво се казва преди, това е в Римляни глава 10. Четете си Библията, приемете Исус за ваш Спасител, приемете Святия Дух и нека Той да ви учи, като четете от Библията. И ще знаете какво Библията казва и какво Бог говори на теб днес. Амен. Господ иска връзка с теб, Той иска приятелство с теб, Той иска общение с теб, да бъде Той твой Господ и ти да го следваш и така Той ще те доведе в един изобилен живот. Библията ни казва това. Амен. Стих 9 казва: защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ и повярваш с сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото със сърце човек вярва и се оправдава, а с уста прави изповед и се спасява. Тук го пише в Библията. Библията ни казва и ни обяснява много ясно и просто как да се спасим. И стих 11, защото Писанието казва: никой, който вярва в Него, не ще се посрами. Амен. Значи името, което трябва да призовем, за да се спасим, е Исус Христос. Да признаем, да повярваме в сърцето си в Господния Син Исус Христос, който умря за нашите грехове, възкръсна на третия ден и живее отдясно на Отца Бога в рая. Като повярваме в Него и го изповядаме с устата си, ще се спасим. Вярваме с сърцето си, изповядваме с устата си. Но тук също тази дума се употребява да се спасим. И всъщност това е главната тема на днешното видео. Какво се има в предвид, когато Библията казва да се спасим? Какво означава спасение според Библията, според Господ Исус Христос? Какво е това спасение, което Исус дойде, за да ни даде? Това е главната тема на днешното видео. Какво означава това спасение? Какво означава да се спасим? Какво има в предвид Библията? За какво говори Библията? И какво има в предвид Господ Исус Христос? Какво е това спасение, което нашия Господ Исус Христос изкупи за нас? Накратко. Ще погледнем на думичката созо, която означава, която е преведена тук в тези стихове спасение. Созо, спасение. Това означава, тази думичка означава да бъдеш спасен. Значи, разбираме сега, че тук се включва прощение на греховете, изкупване от ада и подаряването на вечен живот. Това е включено в думичката спасение. Това значи да се спасиш, основно погледнато. Но тази думичка не означава само тези неща. Не означава само един за в бъдещето, защото разбираме, че живота с Бога в рая е бъдеще. За всеки един от нас на тази земя това е бъдеще. Това е надеждата за едно прекрасно бъдеще с Господа. Но тази думичка спасение не означава само това. Исус Христос не дойде, за да ни даде вечен живот, един ден в рая само. Той дойде и за други неща. Думичката созо означава също така да изцери и да освободи. Спасение е едно спасение в пълнота. Исус каза: аз дойдох, за да имат те живот и за да го имат в изобилие. Той дойде да ни даде живот, вечен живот, и дойде, за да ни даде живот
и живот в изобилие. Думичката Созо означава избавление, означава също така защита, изцерение. Запазвам, опазвам, избавям от опасност и разрушение. И спасявам и също така в известен смисъл благоденствие, да ти е добре в живота. Всичките тези неща са включени в смисъла на тази думичка Созо, която в Библията означава спасение. И за това искам да поговоря нещо днеска, защото много християни си мислят, че всичко това, което Исус иска да ни даде, е един ден в рая. И това е много хубаво, но не е цялата истина. Исус дойде, за да ни даде много повече от това за нас. Исус дойде и изкупи много повече от това за нас. Той изкупи вечното спасение за нас, но също така ни освободи от нашите грехове, от нашите болести. Библията ни казва така в първото Петрово послание, глава 2 и стих 24 и в Исаия глава 53. Библията ни казва как Той понесе нашите страдания, мъки, болести, немощи. Дори това да бъдем отхвърлени. Той понесе дори лудост, дори физически и духовни проблеми. Исус понесе тези неща върху себе си, за да можем да бъдем ние свободни. И това е цялата истина. Има много християни, които не го знаят това. Библията ни казва да отстоим на дявола и да не му даваме място в живота си. Нека да приемем едно такова пълно спасение, това, което Исус дойде да ни даде в Неговата пълнота. Исус дойде да ти даде това обещание за живот с Бога в рая един ден, но Бог иска да дойде в живота ти сега, днес. Когато приемеш Исус Христос за свой Господ и Спасител, Господ те превръща в ново създание. И Той идва да живее в теб, в духа ти. На едно място в Библията се казва, че ставаме един дух с Господа. Той идва в теб, в живота ти, Той те превръща в едно ново създание. Създание, което не е съществувало до този момент. Ти получаваш този вечен живот в духа си в момента, в който приемеш Исус. И с това е възстановена твоята връзка с Бога, твоето общение с Бога. Ти можеш да ходиш с Бога в този живот, в общение и връзка с Него. И също така да знаеш, че Той е винаги с тебе и Той извършва тези неща, които ти е обещал. Бог е верен, Бог винаги изпълнява Словото си. Той винаги върши това, което казва. Така че сега, когато прочетем, например, Римляни, глава 10 стих 13 се казва, защото всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Сега го виждаме по един нов начин. Това означава не само един ден, след като умрем, ще влезнем в рая. Това означава, че Бог сега влиза в нас, в нашия дух и ни превръща в едно ново създание. Сега получаваме вечния живот на Бога, Божия живот в нас, в себе си. И властта, която човек имаше, Бог даде власт на Адам над земята и всичко на земята. Адам изгуби тази власт, предаде я на дявола, а Исус Христос дойде и я взе обратно, за да я възстанови. Исус има всяка власт, както Библията ни казва, и Той ни дава да властваме в Него. Той възстановява на нас тази власт, която Адам загуби. В Исус Христос имаме властта да властваме над земята. В името на Исус Христос, нашия Господ, и чрез Неговото Слово. И когато се казва в Римляни, глава 10 стих 13, например там, има и други места в Библията, но когато се казва, защото всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Сега, може би това, което днес се бориш, може би се бориш с болест или с недоимък, бедност. Може би се чудиш пък. Много често младите хора се чудят, аз какво да правят с живота си. А пък по-възрастните много често, когато сме живяли без Бога, поглеждат обратно на живота си и казват, аз за какво живях и този живот така си мина. Слава на Бог! По-добре е да намерим Бог
когато сме млади, но дори няма значение на коя възраст идваме при Бога. Важното е да дойдем при Бога. Ако си на 60 години, Бог също иска да прояви себе си в твоя живот. Независимо, че вярно е, изгубил си време. Но Бог иска да дойде в живота ти сега и да промени живота ти. И Той ще ти помага, за да може нещо смислено да излезне от живота ти. Нещо с значение не само в този живот, но и в вечността. Защото нещата, които вършим тук на тази земя за Господ Исус Христос, са вечни. Те имат вечна стойност. Те са вечни. Защото всичко, което е за Исус Христос, е във вечността и дори ще бъдем наградени. И Бог иска да го познаем и да израстваме в Него. Но за младите колко е добре да дойдеш при Исус, когато си млад още, защото имаш просто времето да израстваш, да научаваш повече и повече за Господа и да Му служиш и да вършиш тези добри дела, велики дела, за които Бог ни е призовал тук на тази земя. Бог има план за твоя живот. Познай Господа и започни да израстваш, да откриваш повече и повече за Него. Така че, може би се бориш с болест, може би с недоимък, може би с бедност, може би с това, че не знаеш какво точно да правиш с живота си, може би нещо друго, може би е някакъв проблем в семейството, може би родителите ти не са точно такива, каквито искаш да бъдат, обаче Библията ни казва, че трябва да уважаваме своите родители, да почитаме родителите си, Бог ни казва. Това е заповед с обещание за дълъг живот. Амен. Може би децата ти в момента не са точно така, както искаш да бъдат. Може би виждаш, че има много неща в характера и така нататък, които все още трябва да се формират. Може би в поведението. И Библията казва, защото всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Говори също така за спасение в такива ситуации, в спасение във всяка една ситуация, там където има нещо в живота ни, което не е според Божието Слово, което не е според това какво Бог е казал, което не е според това как Бог е обещал. И Бог ни дава в Библията своето Слово обещанията си за този живот и за живота след това. И ние можем да стъпим на тези обещания и да повярваме и чрез вяра те ще станат реалност в живота ни. Сега, означава ли това, че когато дойдеш, приемеш Исус Христос, всичките ти проблеми изведнъж ще престанат като с магическа пръчица? Не. Бог дори не ни е обещал живот без трудности, но ни е обещал победата. Той ни обещава победата. Не е невъзможно Бог да се намеси в някоя ситуация, в нещо, което тебе те интересува, нещо, което те засяга. Не е изключено Бог да се намеси и да разреши проблема внезапно. В момента, на момента, приключва всичко. Не е невъзможно Бог да извърши такова едно мигновено чудо, че изведнъж проблемът да се разреши. Не е невъзможно. Това е напълно възможно, дори много вероятно. Но това, което Бог ни обещава е, че като стъпим върху Неговото Слово, като стоим върху Неговото Слово във вяра, като израстваме във вярата си и като упражняваме вярата си, като настояваме и упорстваме в своята вяра. Значи като с вяра гледаме на живота и на всяко едно нещо в живота, като чрез вяра се уповаваме на Бога. Като живеем с вяра, Бог ще ни даде победата. Затова искам да ви го повторя. Бог не ни е обещал живот без никакви трудности, но Той ни обещава победата. И когато живееш с вяра, чрез вяра и във вяра, Бог ще ти даде победата. Бог ще ти даде победата. И не само един ден в рая, но и на този свят, но и в този живот. Защото Неговото Слово казва така. Спасението, което Исус Христос изкупи за нас, спасението, което Той дойде, за да ни даде, е едно пълно спасение от всички опасности, от тези на този свят
и също така в вечността. Слава на Бог! Това е посланието на днешното видео. Какво означава тази думичка спасение? Когато Библията говори за спасение, какво се казва, какво се има в предвид? Говори се за спасение, за изкупване от ада, за вечен живот, за прощение на греховете, разбира се, защото без прощение на греховете няма спасение, а без Исус няма прощение на греховете. Слава на Бог. Амен. Но какво още? Говори се също така за изцеление, за освобождаване и за един пълен живот. Слава на Бога. В този живот и в вечността. Исус Христос дойде за да ни даде вечен живот. И се казва, че тези, които имат Божия Син, имат този живот сега, не някога в бъдещето. А тези, които го нямат, нямат този живот. Когато приемеш Исус Христос в живота си, Той идва в твоя живот сега и променя всичко. Той променя всичко. И отново ще спомена, не означава, че няма да имаш никога никакви трудности, но означава, че Бог ти обещава победата и чрез вяра тази победа може да се осъществи в живота ти. Слава на Бог! И разбира се, включва вечния живот, че ще прекараме вечността, опознавайки все повече и повече този Бог, който е любов, който толкова ни обича, че дори, слава на Бога, Бог даде своя Син, за да ни избави от всичко това. И искам да ви прочета в Римляни глава 8 и стих 32 какво се казва. Там се казва, че онзи, който не пожали своя Син, но го предаде за всички нас, как няма да ни подари заедно с Него и всичко? Ето за това говорим. Спасението, което Исус Христос изкупи за нас. Слава на Бог! За да ни спаси, за да може ние да се спасим. И как да се спасиш? Призови Господнето име и ще се спасиш. Повярвай в сърцето си. Когато чуеш Словото, вярата идва в теб. Повярвай в сърцето си в Исус Христос, Господния Син, и изповядай го с устата си. Господи Исусе, аз се покайвам от греха, от греховете си и идвам при Теб днес и Те приемам за мой Господ и Спасител. Каня Те в живота си, Исусе, каня Те в сърцето си, Исусе. От днес ще живея за Теб. Благодаря Ти, Татко, че ме направи Божие чадо, че ме прие в своето семейство. Изпълни ме сега със Святия Дух. Аз приемам Святия Дух. Благодаря Ти, Господи, благодаря Ти, Татко. Аз ще Ти служа през всичките дни на живота си. Молитва за спасение ще се появи на вашия екран сега, но това е пример как можете да се помолите, за да приемете Исус в живота си и да бъдете спасени. И чрез Святия Дух учете се от Словото Му, Библията, непрекъснато учете се все повече и повече и повече. Божието Слово е като храна в духовен смисъл за нас. Така както тялото ни има нужда от храна всеки ден, духът ни също има нужда от храна всеки ден, за да бъде силен. А когато имаме силен дух, тогава можем да живеем в победа в този живот. Учете се от Божието Слово всеки ден. Събирайте се, намерете добра църква там, където се проповядва Словото с вяра, за да се събирате в общение с други християни и по този начин също да израствате. И в молитва и общение с Бога чрез Неговия свят дух израствайте и израствайте в този живот, който Бог има за вас. Слава на Бог! Но това е най-важното нещо в този живот, да приемем Исус, Господния Син, за нас Господ и Спасител, защото така ще се спасим. Аз съм Сара Глория. Абонирайте се за нашия канал. Бог да ви благослови всичките. Чао!